Здравейте, добре дошли в новия епизод на Taste of Life, Powered by AEG, подкастът, който разказва истинските истории зад храната. Днес имам удоволствието да ми гостува Росен Чакъров, създател на кулинарна лаборатория и проекта Живодар, кулинарна история на две колела, както си кръсти от твоята прекрасна книга, която виждам, че си донесъл. Да. Радвам се да ви представя Росен Чакъров. Добре дошъл. Добре заварил. Благодаря за поканата. Опитвам се да те хвана, както се казва, от няколко години на един такъв разговор. Ама виж, така стана. Сега имаме тази възможност. Имаме тая възможност. Имаше пътуване към София и успяхме да се наместиме. Така че добре дошъл в Taste of Life. Благодаря за поканата. За мен е радост. Как си? Много добре се чувствам. Аз обичам да съм на път. Не съм дошъл на две колела днеска, тъй като мотора ми е за ремонт, а пък и когато са такива пътувания, които трябва да стигна до точка А до точка Б, по-дълги и нямам време за разточителство, предпочитам наистина да е на 4 колела. На 4 колела. А когато имам време и казвам днеска и утре, примерно пътувам, и мога да си позволя да спра, да отпочина, да се наслада на пътя, тогава, разбира се, на две колела. Дай да поговорим за проектите ти малко. Да тръгнем от Живодар, кулинарна история на две колела, както си кръстил. Да. На две колела и да подчертая, тъй като много хора ме пита, с колело ли? Не с колело, с мотор. Кой е този с мотор? Какъв е мотор? 90%, даже 95% от книгата е написана върху Кавазаки Вулкан. Тоест, това е първият ми мотор, който аз си купих в Кипър, когато живеех. Това е първият ми мотор и до ден днешен той е реставриран. Той е обновен изцяло, защото той вече има сантиментална стойност. Чрез него, всъщност върху него, когато бях, пътувах от Пафос към Никозия, столицата на Кипър, и тогава ми дойде идеята да обикалям, да събирам истории за продукти от различни места, от различни фермери и да ги споделям, да ги напиша и да бъде върху мотор. Тогава, преди доста години, всъщност 2010-2011 година, мисля, че тогава... Книгата излезе преди 2 години. Преди една година, да. Значи, трябваха тия ни солидни 14 години. 14 години за... Знаеш ли защо? Първото основно нещо. В Кипър няма какво да разкажа. Така ли? Аз трябваше да се прибира... Тогава дойде идеята, вдъхновението. Писане, кулинария, мотор. А добре, те имат... Или просто не са достатъчно много, защото имат и много интересни производители. Аз не казвам, че нямат производители, не казвам, че нямат хубава кухня. Там не е моята кухня. Аз трябваше да се върна 2 години след тази идея, която ми дойде, да се върна в България, в корена си. Чак тогава всичко това започна постепенно да добива форма. Фермерските пазари от самото им създаване. Готвя с фермерските продукти. Раздава се храната. Само там имахме над 300 кулинарни работилници. Това бяха от 2012 до преди няколко години. След това тръгнах по друг път, разбира се, без фермерските пазари, с отделните производители. Вече много по-лесно разграничавам, не от вчера, разбира се, но фермерски пазари и фермерски производители. Аз работя с фермерските производители. Те са ценните за мен. Тяхната история е ценната, техният продукт ми е ценен. И пазарите, фермерските са малко сложни в България. Много опасна комерциалната нотка, която се появява в тях, става малко разваля идеята на фермерските пазари. И това много ме притеснява на фермерските пазари да не се превърнат в нещо, което аз не си го представям точно така. Аз съм с фермерските пазари от самото им създаване, като НПО в България. Започнал в Пловдив и в София. Видях разцвет, достигане до епогей и след това
е едно лутане. Къде ще бъдат, как ще бъдат, раздели, създаване на нови, вкарване на хора, които в един момент, търсейки есенцията и най-доброто, неминуемо виждаш, че има хора, които не им е там място. В началото не беше така. Затова може би съвсем естествено те достигнаха едно ниво, след което в момента даже в Пловдив нямаме действащ, нали, който регулярно да си е там, както тук Римска стена Иван Вазов. Не знам още как съществуват, нали, дали съществуват, но мисля, че работят и там едни много прекрасни хора, които познавам, действат нещата там и мисля, че все още се справят на високо ниво. Но в Пловдив нямаме. В Пловдив имаме отделни производители около Пловдив. Това е много важно да го подчертая. Даже наскоро бях поканен за лято в Пловдив да представя кухнята от Филибето. И с това стартира, след като ме представих и казах жабешки бучета, бомбар, зелена лютеница. Бомбар? Бомбар е един специалитет, който наистина в Пловдив е познат. Но добре, чакай, по-важното, знаеш ли какво е? Група за тези неща, по-важното, знаеш какво е? Продукта, а не самото ястие. Защото в Пловдив, ако трябва да представим кухнята на Пловдив, какво произвеждаме в Пловдив? Какво сме произвеждали в Филибе? Какво сме произвеждали? Произвеждано е отвъд границите на града, в селищата, които са селата. Там са продуктите, там са овче продуктите. Там е зелената лютеница, там е крутуската капия, там е хубавия домат. Там е извън града, разбира се, по това време е Изъка, Института по зеленчукови култури, които се занимават с отглеждането и съхраняването на семената. Те не са производител, който да произвежда, за да може да продава. Те се занимават с подбора на семената. Всичките продукти, истинските продукти, жаби има навсякъде, където има реки. Но там, около града, са сформирали продуктите, с които вече майсторите в града, в отделни емблематични кръчми по това време, са създавали хубави ястия с тях. Затова за мен никога не е било ястието и да се бием в градите, нали, това е българско само или това е балканско. Не, има български неща. Има неща, които дори да са познати в Балканите, ние тук ги правим по коренно различен начин. Момента, в който прикараш по-дълго време в чужбина, наслаждава се на невероятни вкусни работи, вкусове от Гърция, от Италия, от къде ли не. И момент, в който нямаш търпение да се върнеш в България. Защо? Не само заради продукта, а и за храната, по начина, по който ние правиме. На практика тя е интерпретираме. Защото ние работим с доста сходни продукти дори, но... Огромна разлика в продукта обаче. Да. В моето село имаме много чужденци. И наскоро един ми разказа една негова история. Вика, прибирам се, идвам в България. Прибирам се, защото той приема вече България за негово място, негов дом. И той казва, идвам насам и ми дадат, вика, един червен, вика нещо. Зеленчук. Какво да правя? Яш. Ям. Какво е това? Домат. Домат. Какво е това? Домат. Той казва, виж, моето момче, аз знам какво е домат. В Германия той е възрастен човек, той е над 80 години. Аз знам какво е домат. Не ми обяснява на мен какво е домат. Това е сладко, това е вкусно. Какво е това? Домата в Германия, в Испания, в Гърция и домата тук. И като сорт, един и същ сорт, различна почва, различен климат. Рига, на който ти е в Гърция, рига, на който е тук. Мащерка, босилик, всичко има различен вкус. И тук не е да се бием в градите, колко сме по-хубави, по-така. Ние сме различни просто. Храната, която е огрята от слънцето и възможности, които има нашата страна, прави уникални вкусове. И отделно комбинацията, таратор не може да ядеш навсякъде. Мусака има в Гърция, ама това е гръцко. Ти да видиш. Какво общо има гръцката мусака с българската мусака? Не, те са различни, коренно различни. Тотално различни продукти. Ма името било същото, окей, прави се по различен начин. Да, тя технологията е съвсем различна и... Тотално различна. Но не, то истината е, че зеленчуците в моята градина в Горна Гръщица и твоята е в... Сърнегор. Са тотално различни. Да.
Тотално различни. Ние 300 км, обаче са си 30. Много са различни. Да. Ние имаме невероятното изобилие и от Балкана, продукти от Балкана, и продукти, които са равнинни. И дори един и същи сорт да се отглежда на полето и горе Балкана, разбира се, че ще станат и по различно време от годината, но те имат различен вкус. А това е много важно и не случайно в последните години много от кулинарите не че не се кефим, както се казва, на интересни ястия. Ние се кефим и търсим истински продукти. И това не е тенденция, защото просто стана модерно. Това е тенденция, защото когато навлезеш в дълбочината, не ме интересува дали ще направиш най-феноменалното, презентирано, деструктурирано, сетнато ястие, красиво, за снимане, прекрасно, ма това е така, това е така, това е така. Ако ползваш едни и същи комерциални продукти от големите вериги, какво значение има, че ти е красиво ястието и си използвал 10 техники? Аз съм жури на балкански и на национални състезания. Виждаме неща, които просто направено е прекрасно, няма вкус, или другото, което е по-важното за един кулинар, ако истински кулинар, няма стойност. Защото месото, което идва от чужбина, ние знаем много често колко годишни меса пристигат в България. Какво общо има това месо с месото, което е било на бяла българска свиня, на източно-балканската свиня? И ядеме продукти, ако ги вземеш комерциални и направиш най-красивата чиния, невероятно ястие, тупа са в гърдите, уникален кулинар. Продукта, дали е качествен, който се използва. Защото ядеме и катък, ама едно е ферментацията на овче мляко с закваска, друго е цеденото мляко с сиренето вътре. Затова продукта е корифея на едно ястие. И продукта е това, което съвременният кулинар и тези след нас, съм убеден, ще търсим. Защото ястия и красота може да създадеш, може да се научиш да бъдеш опитен в това, но продукт да намериш истински, да го имплементираш в ястия, да запазиш стойността му, защото може да вземеш домат красив, невероятен за декориране, калиброван, той да няма вкусови качества и хранителна стойност, защото един кулинар от съвременен тип, той трябва да се интересува как да готви, но още повече трябва да се интересува как да запази стойността на храната, така че ние, когато се храним, да поемем качествата на храната. Ние не се храним, за да си напълним стомасите. Или защото много красива чиния, уникална чиния, ще изям. Не, ние се храним и имаме нужда от храна заради енергията, която е в продуктите. И затова фокуса ни трябва да бъде все повече в продуктите. В цялото нещо, единственото, което на мен ми е проблем е, че нямаме все още достатъчно производители, които да могат да обслужат по-голяма група от хора с качествени продукти. Все още А защо все още? Ние имахме той е проблем, много. Бутиков продукт, разбираш ли? Той е бутиков заради това, че няма хора, достатъчно критична маса, която да го търсят този продукт. Мислиш ли? Абсолютно. В града виж къде се нареждат хората. Колко хора ходят на фермерските пазари? Колко хора ще, като им кажем продукта, това не е просто случайност, че съм вкарал толкова различни продукти, дори в историята на книгата ми. Въпреки разказването на тези истории, въпреки популяризирането на тези хора и техните продукти, мисля, че при Валери Нешов, при Вили от Златното руно, при катъците или крокмача, или ахчака, или доматите на Изака, или фасула, който се го отгледа бат Митю горе в Родопите. Мисля, че при тях има такова стълкновение от хора, които ще отидат и си вземат продуктите. Влизат в Kaufland, без да афиширам, че е лошо или е хубаво. Не, просто влизат там, където им е по джоба. Ние нямаме култура до някъде и заради финансовите критерии, които имат хората. Ние не сме расли в една богата страна, в едни богати държави,
които могат да си позволят разточителство при готвенето, при използването на продуктите. Нашата народопсихология, нашата история е в малкото, което да можем да потребим. Когато... Да, тя е свързана с нищетата по-скоро. Разбира се. Ние имаме дори много хубави продукти и производители, които те не могат да запазят нишата, която са завзели, защото няма достатъчно търсене. Последните години да приемем, че има така една по-сериозна група от хора, които отиват към средна класа. Нали, могат да си позволят малко повече неща. Имат интереси към по-качествена храна, въпреки че мен не ме задоволява темпото, с което хората повишават доходите си, започват да пътуват, но не променят отношението си към висококачествения продукт. Всъщност това е нещото, което реално на нас всички ни пречи. Да. На вас като хора, които се занимавате с храна, събития и така нататък, на нас с книгите, с всичките тези неща, това ни създава проблем, защото хората не могат да разберат колко важна е висококачествената храна и това да мислиш какво ядеш, да го уважаваш, да мислиш за хората зад продукта и така нататък. Това е нещо, което не се цени достатъчно, съгласен съм. Но въпреки всичко смятам, че имаме и от другата страна малко проблем. Имам предвид и самите производители може би не знаят достатъчно как да достигнат до хората. Понякога може би прекаляват и с цената на труда си. Те знаят колко им струва, обаче може би трябва да инвестираш в това малко да дръпнеш публика и да се опиташ да си наложиш. Много е сложен пазара. Това е много сложен процес и точно по тази тема имам два примера. Наскоро една жена ми се беше обадила с молба да реализирам продукцията й. И ми казва: моля ти се, аз имам няколко стотин марули. Викам: добре, но на каква стойност? На мен, знаеш колко ми коства да ги направя, да ги отгледам и сега трябва да ги продам, защото те ще загният. Трябва на момента да ги продадем. Викам: да, на каква стойност? Казва ми цена, която е 2,5 пъти по-скъпа от тази марула, която ми идва с документ. И казвам: добре, това не е за бизнеса. За моите клиенти, по-голямата част от тях, никакъв проблем. Никакъв проблем, защото те са културни хора. Но за масовия бизнес не е. Трябва да намерим нишата и частните домове, хората са възможност, които ще кажат: да, ще взема 10 марули, 5 марули, 10, за да може да разтикаш тази продукция, която е готова. Ама аз нямам време с това да се занимавам. Викам: чакай. Ти когато пося няколко стотин марули, ти провери ли нишата? Ти направи ли проучване? Ти направи ли си маркетинга, за да може да афишираш това, което ще направиш, за да може хора да кажат: да, готови ли са? Искам да ги взема вече. Не, това е все едно аз да сготвя днеска, да кажем: ми имаме свинско, ще направим едно свинско готвено в 500 порции и да започна да ти звъна и ти кажем: аре бе, няма ли ги вземеш? Не. Основна грешка. Създаваш нещо, когато знаеш, че имаш търсене, или казваш: създаваме този бранд, създаваме този продукт, но ти го афишираш. Аз нямам време, вика, да си бъда и да развивам това нещо. Това е основен проблем. Много хора казват: аз съм земеделец, не съм маркетолог. Аз съм земеделец, аз не мога да ти правя реклама на моя продукт. Има пропаст огромна. Значи, това е безумен проблем, защото за тях най-лесно е да се оттърват просто от стоката. Другото е, не се опитват да сложат добавена стойност. Разбира се. За тези неща изобщо не мислят, Голяма част от хората от фермерите бяха недоволни, че фермерските пазари им взимат процент от това нещо. Но те и казаха: отделяме се, аз ще си ги продам сам нещата. Прекрасно. И какво стана? Нямам достатъчно клиенти. Някои имат, разбира се. И те успяха да направят връзката с клиента си. Но този, който не може
той трябва да се научи, затова говорим за повишаване на културата. Не говорим да станеш бизнесмен, не говорим да станеш, нали, имам продукт, рекламирам си го, само с това се занимавам. Не, ти трябва да избачкаш тази работа. Но ако имаш човек по средата, дай му заслуженото. Ако имаш човек, който ти рекламира пазара, където ти си продаваш твоята продукция, дай му неговото заслужено. Ние имаме все още много голям проблем с това мислене. Аз ще го оправя сам. Ние ми трябва това, ние ми трябва това, защото ще му плащам на ония. Ти не можеш да си от нулата до завършения ти продукт на 100% сам. Ти да си го рекламираш и да бъдеш, и да си го продадеш и да бъдеш окей. Не на всяка цена, това не във всеки бранш може да стане или почти никъде не може да стане. Винаги трябва да дадеш преди да вземеш. А тук имаме много сериозни проблеми с това. И голяма пропаст между производителя и човек, който купува. И от обратната страна обаче, наскоро я видях в една хубава част на едно частно мероприятие, човек каза, искам най-хубавото свинско месо, което може да вземем, българско искам. И аз му казвам, заради промените, които настъпиха, и те са сериозни промени, с загубването на сериозни породи в България последните 10, 15, 20 години, според породите, разбира се, ние не се умяхме да запазим качествените породи. Ние не се умяхме да запазим качествени, отличаващи ни пред света неща. И ако ние се бяхме постарали да ги запазим, визирам и бялата българска свиня, и източно-балканската, ние щяхме да имаме нещо, с което да се гордеем. Сега тази пропаст прави така, че дори хората от средна класа и заможните хора, като има голяма разлика между богат и заможен човек. Богатия е богат, той има финансова възможност, но това е външното проявление. Заможният човек, той има мисъл много повече от богатия човек. Той търси качествения продукт. Но дори и те, колкото и пари да имат, в момента не могат да си позволят истинско качествено българско месо. Много малко. И ако ние ни направиме тази връзка между производителя и крайния клиент, без значение дали в какъв ценови клас той ще бъде поставен като финансова възможност, дори и за богатия човек няма да има качествена продукция. Защото с много грешна политика и регулиране, много грешно урегулиране, и хората, които работят в различните сфери, от които зависи това нещо, те сами го оказват. Говоря дори за различни агенции. Хората сами казват, ние правим неща, които не сме съгласни. В един момент той дойде този момент и ще идва още повече. И да имаш възможност да си повишил културата си и на финансова грамотност, и на гастрономическа възможност и култура, ти няма да имаш възможността откъде да ги купиш тези продукти. Затварят производители, затварят се бизнеси, защото има много, много фактори за това нещо. Има бездна. Това е такава тема, която ако отворим в общи линии, ще изгорим целият подкаст в нея, за съжаление. Факт. Да поговорим за още една така интересна тема, за кулинарната ти лаборатория. Като зад нея всъщност седи нещо доста по-интересно. Промяната ти, бягството ти, аз така ще го нарека, бягството ти от това всеки ден да си в кухнята, стреса, да управляваш ресторант, за това да направиш една кулинарна лаборатория, както наричаш ти, и всъщност да си дадеш въздух. Да имаш време за жената, за децата, за хобитата си, да, за любимите ти мотори. Разкажи за този преход и изобщо как успя да се наместиш, да ти е удобно, да ти е изгодно. В смисъл такъв, нали, да правиш нормален бизнес, който ти позволява да живееш добре. Защото това мисля, че е така за много от хората, които гледат този подкаст, ще е доста полезна тема. Бъде полезна тема. Да. Знаеш ли защо е най-вече полезна? Голяма част от хората правят нещата механично, защото така се правят нещата.
Те казват, аз работя като готвач, това ми е работа. Аз искам ресторант, значи трябва да отворя ресторант. Аз съм минал абсолютно всички стъпки до това, което правя в момента. От мияч... Извинявай, ще прекъсна. Разказвайки за стъпките, за тези, които не знаят, може да кажеш и за няколко места, в които си работиш, защото има, все пак има и хора, които не те познават. Разбира се. Минал съм всичките стъпки, за да видя бранша ни от всякъде. И като мияч, и като готвач, помощен готвач, като главен готвач, като управител, като съдружник и като едноличен собственик. Всеки един от обектите, в които съм минавал, са ми давали изключително много. И най-вече са ми показвали пропуски. Колкото и голяма възможност да са ми давали на различни места да се развивам, там достигаше едно ниво. Следващото ниво беше свободата, която аз търсех. И затова много пъти казвам, кулинарна лаборатория не е лаборатория, защото има колбички и мензурки и правим експерименти. Не. Това е моето място, където мога да развия всичките си фантазии и всичките неща, които върша. Аз се занимавам от много години и с кетеринг, и с обучения, и с консултиране, и с тематични вечери. С всичко, което ми е било интересно. Там в кулинарна лаборатория вече имам възможността да смеса всички тези неща. И наистина, както кажеш, избягах от алакарт ресторанта. Защото алакарт ресторантът те слага в рамките на алакарт ресторанта. Хотелското изхранване е в рамките на границите на хотелското изхранване. Кетеринга е в рамките на кетеринга, как хората са го поставили. Аз извадих тези неща по съвсем различен начин, които бяха удобни за мен самия и на моята философия и моето разбиране. За мен беше важно да мога да правя всички тези неща, които харесвам, на едно място. И така дойде и кулинарна лаборатория. Сега се занимаваме с всички тези работи, които споменах и още много други. Ние сме един кулинарен хъб, където много хора се учат на много неща. И ученици, и обучения, тимбилдинзи. Благодаря на Бога успяхме да създадем едно бутиково място. Казвам наистина бутиково, въпреки многото неща, които правим, ние ги правиме само за подбрани клиенти. Там кулинарна лаборатория беше първото място, където аз може да кажа не. Не желая този ангажимент. Не желая да работя с конкретните хора. Където можеш да кажеш не. Там, където можеш да кажа не. Защото бизнесът е място, което всеки един, който има бизнес, знае мястото, където си в повече случаи наведен и казваш да, и това можем. Не, това е място, където се научих да казвам не. Работим с едни от най-големите компании на световно ниво. Те са наши клиенти. И най-голямата радост на кулинарна лаборатория, може би, е, че ние не се рекламираме почти никъде. Ние нямаме платени реклами. Нас ни намират от уста на уста. И интересно все такива компании, които си заслужават да им кажеш да. Благодарение на това нещо, то разбира се не стана случайно, всяко едно от тези неща беше визуализирано от мен преди това. Но благодарение на това кулинарна лаборатория е, както аз много често казвам, физическото тяло на моята философия. Това, което дава физическия носител, материалния носител, доходите, разбира се, за да може да реализирам другото, духовното. И Живодар, кулинарна история на 2 колела, като проект, книгата е само една малка част от проекта. Един друг дял на Живодар, Дар живот. Не е защото аз казвам Живодар или някои хора казват името ли е свързано? Не. Дар живот. Дарявам живот. И едно от основните течения на Живодар, кулинарна история на 2 колела, не е книгата дори само. Там са описани тази моя философия, там е описана. И тези продукти, и тези производители, и тези ястия, и всичко това е описано. Но още по-интересно според мен е този дял
Живодар в училищата, където всичките тези разбирания мои, те продължават да живеят и чрез учениците, и чрез хората, с които готвим, пред които готвим. Ние сме в училищата в цяла България. Навсякъде, където ни поканят. Там не казвам не. Там единството, което казвам не е до 20-22 деца. Всичко останало разсейва енергията и те не могат да се съсредоточат, или аз не мога да се съсредоточа, също го има този момент, ако са прекалено много. 22 до 25 деца. Задължително с възпитатели и родители. Защо? Защото децата се впечатляват изключително много. Обаче се прибират в къщи, видяли са какво сме приготвили, различни работи, които са опитали, прибират се вкъщи и казват на родителя: мамо, тате, дай ми яйце, дай олио, сега ще правим онеза. И родителя, който се прибрал от училище, от работа, само ще го изгледаш и каже: не ме занимай с глупости, не дай да цапаш. Достатъчно съм натоварен. Родителите те, които трябва да възпитаме също. Затова те присъстват на тези работилници и за тях, разбира се, за зрелите хора и за децата, правя много такива събития. Те са вече над 350 кулинарни работилници. Години наред бяха всяка Божа седмица, понякога по 2 на седмица, за да образоваме това общество. Защото ако аз не образовам нашата публика, моята публика, какво значение има след това, какво ще правя? Нито Живодар има някакъв смисъл, нито кулинарна лаборатория ще има някакъв смисъл, нито повишаването на културата ще е това, което в момента, ако не бяха всички тези работилници, тези деца, които в момента, те са младежи, по над 20 години, когато съм правил работилници с тях и съм им показвал продукти и комбинации на продукти, те едва поглеждаха от масата отгоре и виждаха, надигаха се на пръсти. Сега са вече зрели хора. И когато ме видят, те веднага ме разпознават и помнят какво са видяли от мен, какво са приготвили. Аз нямам никаква идея кои са тези деца. Защото те са част от много. Но те помнят с конкретното нещо. Те ще го придадат. Те са опитвали неща, които никога няма да ядат при родителите си. И са чули истории, които някои от тях няма как да чуят. Особено ако нямат село. Ако нямат активен живот от селски тип. Затова е много важно материалният носител, кулинарна лаборатория, но и духовното проявление, Живодар, кулинарна история на две колела. В книгата каза, че си описал страшно много продукти и хората за тях, нали така? Тяхната история, да. И тяхната история. В тази книга, където да отворя, виждам някои от продуктите, с които сме горди. Или поне с които трябва да бъдем горди. Историята на сладкото от лютите чушлета, който ги прави един прекрасен човек. Аспержи. Някой ще каже: ама това френски продукти. Така ли? Ако се върнем малко назад във времето, ще видим, че особено района Пловдив, Хасково, изобщо тази част на България е била изключително богата на този кралски зеленчук. Пред тебе стои производител на аспержи. Така ли? Да. Аз не знаех за това. Да. Поздравления. Имаме корито с аспержи, но най-якото е, че на 5 км от нашото село наш приятел реално гледа няколко декара аспержи. Той ни даде 3 годишен разсъд. Именно. И реално ние миналата година го засадихме. Тая година... И ти разбра колко трудно е отглеждането. Между другото е много 3 години трябват от нулата да започнеш. От нулата е много тегаво, обаче когато си сложиш 3 годишен разсъд, е много лесно. Когато някой го е сбачкал преди това. Но е много трудно и за това, ето като примерно Георги, който в нашия район произвежда този зеленчук, аз го рекламирам, някой да каже, рекламирам, звучи много така, все едно някой ти плаща. На мен никой не ми е платил, за да го популяризирам. А защо го правя? Защото ако не го правя и той няма достатъчно клиенти, той ще изчезне. Такива примери мога да казвам много за хора, които се занимаваха и с пъдпъдъчи яйца, и с мед, и с какво ли не. И казвам: нямам клиенти, затварям. И ако ние не популяризираме тези хора, те за нас няма да имат.
И знаеш какво ще стане накрая? Великите готвачи, кулинари ще се блъскаме да вземем едно и също месо, един и същи млечен продукт от щандовете на големите вериги. И ще казваме колко сме уникални и как развиваме кулинарията. Не е това моята философия. Затова паза продукта и затова разказвам историята му. Дали ще е за аспержите, дали ще е за крок-мача, разбира се, който е достатъчно популярен вече. Филм се направи тази година за него. Аз гледах филма на Валери. Гледали ли? Аз и наскоро с Жоро говорихме, като беше в подкаста. Въпросът е, че ни трябват още, разбираш ли, просто не е достатъчно продуктът. То няма продукт, дори достатъчно хората да го опитат. Една огромна част от хората не знаят. А как ще има продукт, когато само тази година убиха хиляди не ми се глави? Говори колко убиха. Да, И знаеш ли, ако някой ще каже, това е конспирация, бе, те си бяха болни. Чакай, нали, ние не ядеме доматите с колците, както се казва. Ние познаваме хора, които са вътре в тези среди. И те казват и от двете страни, и производители, фермери, и хора в агенциите. Казват, налага се. Какво означава налага се? Трябва, поели сме ангажименти. Още нещо, в смисъл, ние се затриваме. Защото работата ми го изисква, защото отгоре така ни казват, защото няма какво да направя. Ние сме съучастници на убийство на една нация, на бъдещето, на нашите деца. Валери ще има достатъчно продукт, той ако има достатъчно продукт, дали няма да направи двойно, тройно, четворно количество? История от миналата година. Пролета и то миналата година аз самия мислих да започна да се занимавам с овчи продукти. Защо? Защото имам време? Не. От нужда. В моето село имахме 5 стада. В момента има едно. И човека на пролет, беше началото на лятото, началото на лятото, края на пролета. Чрез кметицата се чуваме и ми казва, виж, ако ти трябва мляко, кажи сега, вика, защото ще пригарям овцете. Ужас. Как ще ги пригаряш, викам в момента, в смисъл, чакай бе, началото на лятото още няма, края на пролета сме. Обадиха ми се от фирмата, с която работим и когато ми изкупуваме млякото и казаха, че има достатъчно овче мляко, нямат нужда вече. В смисъл, това за обикновен човек, който ще гледа, който не е в нашия бранш, който не познава или не се занимава с фермерство, с бизнес, свързан с хранителната индустрия, ще каже, сигурно има много. Това е обикновеният човек, простия човек обаче. Да, директен съм, простия човек. Този, който е с разсъдъка си, знае, че тук нещо не е както трябва. Защото ние нямаме толкова овце, колкото сме имали преди. Нямаме толкова крави, колкото сме имали преди. И няма как, при условие, че знаеме, че в момента са и от близка нам страна се внася сухо мляко и мляко. И ние да си мислим, то явно наистина няма толкова хора, дето да търсят. Не, има много хора, които търсят мляко, обаче това е една политика, която е пагубна за нашето бъдеще. И аз и ти не сме съвсем млади хора вече, но това на нашите деца. Аз благодаря на Бога имам 3. И за мен всички останали деца са мои деца. Докато аз съм на този свят, мен ме интересуват само моите деца. Интересуват ме всички деца. И ако ние не можем да предоставим за тях един по-добър свят, поне да не го рушиме този. Тогава, когато ми се обади стопанина на това стадо, викам, чакай човече, изчакай, дай ми време да помисля. Какво да направим, че да не се стигне до приключване на стадото? Вика, няма какво да се направи. Викам, не, момент. Звъннах на Валери, се чухме, с Фили от Златното руно се чухме, защото тя е един изключителен пример за устойчив и добре структуриран малък бизнес, семейен бизнес за овчи продукти. И викам, кажете какво да направим. Моля да го изкупите? Вика, не, далече, разходите са различни, всеки ден няма как кола да минава оттам. Обмислихме вариант да направя
преработвателен цех в селото ми, само и само за да запазим последното стадо, което е останало. И се чувам с човека, викам, виж, изобщо не съм мислил да правя това нещо, но да, готов съм да инвестираме в това нещо, да го направим, за да запазим тази благинка. Но ако искаш да я запазим, трябва да съм сигурен, че ти поне 5 години ще продължиш да се занимаваш. И той вика, аз викам, че съм на предела си вече и не мога да ти обещая това. Ние затриваме по този начин и малкото хора вече, които останаха и които се занимават с стада. Защото който е имал връзка с селото си, дори за малко, трябва да знае много ясно колко тежка работа е това. Това не е офис работа. Това е тежка работа. И ние по този начин имаме такава огромна бездна, че дори да повишиме финансовото разбиране и статус на българина, и богатия човек няма да има какво да си купи скоро. Защото ние се самоизяждаме. Затова тези истории се разказват, затова ти благодаря дори, наистина ти благодаря за подиума, който даваш, за възможността, която даваш. Защото ако ние не разказваме тази философия, ако ние не разказваме тези истории и хората просто го карат 5 за 6, както се казва, каква промяна ще направим? Затова ти благодаря, че даваш подиум на добри идеи, на дори ако щеш освестяващи шамари, защото ние не вървим към добре. За съжаление. Не вървим. Дай да извади някоя положителна история още. Положителни истории. Да излезем от... Виж, винаги за най-студено и тъмно е преди зазоряване. Тъй, че когато погледнем мрачните неща, тогава имаме два избора. Или да кажем, оле, сложно. Човек, няма да стане. Няма да стане, да се предаваме. Или тогава събира живите усилия и кажеш, виж, светло е. Почваме, правим, променяме. Аз много пъти казвам, ако мислих, че е толкова сложно или ако мислих, че няма надежда, аз никога нямаше да си позволя да имам 3 деца. Ще да кажа, едно е достатъчно. Не мога да поема ангажимент. Аз знам, че има светли неща, които предстоят за нас, за България, за възможностите в България. Пред света предстоят прекрасни неща. Но дали преминаваме през тежки работи, дали ще преминем през още по-тежки, това е неминуемо. Но ни трябва да губиме светлата мисъл. Нямам конкретно подбрано ястие или история, която да е вдъхновяваща. Имам 2 истории всъщност за бомбара и това е един пловдивски специалитет, който се е приготвил в голяма кръчма, както се казва по това време, бомбарника. Сегашния Тримонциум хотел, задната част. Тогава е бил ресторант и притегателно място за хората, които са ценяли бомбара. И аз имам една история с бомбара. Те са няколко истории, но сега се сещам за една, която между другото е много хубава препратка към това, което се случи преди няколко дена. С Жоро Бойковски бяхме жури, звучи много вау, но бяхме оценители, едни от оценителите на прекрасните лютеници, които бяха направили в Куртово конаре. И като смесихме лютеницата, особено зелената лютеница, която е популярна там и която само там може да се намери. Защото казваме, нямаме български работи, имаме много български работи. Зелената лютеница е нещо невероятно. Могат да направят и в Сърбия такава, и в Македония, и в Испания могат да направят, но няма да е с куртовската капия, няма да е с този домат, няма да е с този патладжан, расли на българска почва. И там опитах невероятни неща, но аз тези работи съм ги опитвал и в годините назад. Една история ще ти прочита набързо, която смесва разбирането ми и за хората, и като уважение към хората, които са ти дали нещо, и едно ястие, което преди години тогава приготвих в ресторант Хемингуей. Един изключителен ресторант за град Пловдив и за посетителите на града. Всъщност, аз
Така се запознах с тебе, без да се познаваме директно, нали? Просто посещавайки ресторанта. Също това беше място, което най-често, нали, ходехме, когато ходим в Пловдив. Но май, откакто не работиш там, не сме ходили. Аз не знам дали работи още. Работи. Той е един прекрасен ресторант, който бих казал работи по-добре без мен. Парадокс. Той работи по-добре без мен. Ще кажа защо. От бизнес гледна точка, човека, който движи този проект, Иво Проданов, един изключителен визионер, един изключителен бизнесмен, звучи като бизнесмен, просто не е просто бизнесмен. Един изключителен човек, предприемач, визионер, не случайно ползвам тази дума, който ме научи на много неща. Този човек много добре знае как да оправи своите деца, неговите бизнеси. Хемингуей работи, може би, много по-добре без мен. Защо? По мое време имаше 25 човека в кухнята. Сега са наполовина. Тогава използвахме висококачествените продукти от фермерите, които, за да ги имаме, те струваха много пари. Тогава продуктите, които използвахме, беше много трудно да си ги набавим. Това беше късата верига, която тогава създадах. Над 25 производителя, над 55 продукта. Казвам над, някой ще каже, добре, колко са конкретно? Зависи от сезона. Според сезона бяха тези продукти. Но в максимално сме вкарали до 55 продукта. В повечето случаи са продукти от ферми, които аз или екипа ми трябваше да ходя да взимам. Много една тежка, тегава и финансово тегава машина, която правиш обаче огромната разлика. Като бизнес, без тази тегава машина, ресторанта работи прекрасно. Но като бизнес с философия, това е нещо, което истински заслужава. Не случайно аз го правя в момента. Защото има огромна разлика между бизнес и бизнес и това какво правим не трябва да бъде просто бизнес, защото това е нашия живот. Но тогава наистина имах една изключителна възможност, не само аз като его на кулинар, да представя моята философия там, но да, това беше един плацдарм, това беше един подиум за моето име, за моята философия, за моето разбиране, но една уникална възможност на гостите, както и сега разбирам, че ти си бил един от тях, да опитат тези неща. Или както веднъж влиза Ути беше на гости и влиза по едно време в кухнята и вика: човек, как ти дойде на якъла брънза да смесиш с трюфел и с... Вече не помня какво беше яденето. Изключителна комбинация. Викам, да, ние имаме продуктите, комбинацията там е вече креативността на готвача. Но продукта, овча брънза, не навсякъде може да се опита, защото минахме го този момент с овцете. Ще разкажа една история за зелената лютеница, бомбара и синдермьо. В средата на тази година, това е било, аз съм ги описвал и като години, защото това е било преди 7-8 години. Бях на събора в Куртово, Конаре. Естествено яхнах мотора, час след като разбрах от Десислава Димитрова, ти я познаваш, Деси Димитрова, че се провежда фестивалът на Куртовската капия. На Мегдана имаше жива музика, скара и бира като за селски събор. Това в днешния и в отминали времена е все в реда на нещата. Това, което открояваше този от другите събори, бяха традиционните специалитети, приготвени от тамошните домакини. Баници, сладка, кьополо, лютеница и то не какви да е, а зелени. Зелена лютеница и зелено кьополо. Нещо, което опитвах за първи път. Тогава се зарекох, че в сезона, когато домата е по-полезен консервиран, отколкото пресен, зимата разбира се, ще предложа на нашите гости от този местен специалитет. Ето, че дойде началото на зимата. Пресен домат вече беше вкусен като диазепам, аспирин и аналгин взети заедно. Български само на думи или изпод някоя оранжерика слънце не видели. Тогава дойде момента за консервираните в сезона продукти.
И като се затюхках за куртовската лютеница, се оказа, че почти не може да се намери. Но благодарение на Златка Дойчевска, която оттам, и тя един производител, макар в момента да е в Испания, Златка Дойчевска и Жоро Бойковски, защото му звънах да го попитам да ме свържи с една жена, Еми Шушарова, успях да се здобия с малко, но ценно количество от зеленото имане, дето беше прилежно скътано от Емилия Шушарова в мазата на една къща. И не случайно съм написал тези имена на тези хора. Можех да кажа, един човек ме свърза имената, защото благодарение на тези хора имам истории, благодарение на тези хора имам продукти. Тяхната история и техните имена трябва да се знаят. А когато разбрах защо е толкова ценна тази лютеница, знаех, че трябва да го споделя с тези, които го оценят. Това не са просто зелени домати и чушки. Този деликатес се прави само от последните розови домати и капии, до които не достига достатъчно слънце, за да пигментират, а същевременно и да озреят. Тогава те се берат и от тях се прави компанията на известния, но позабравен пловдивски бомбар и родопско синдермьо с пресен кашкавал, пресносолно сирене тип гюбек, за който ще ви разкажа в една от следващите публикации. Следващата публикация е точно за пловдивския бомбар и синдермьото, както е познато, но ще си я прочетеш ти. Добре. Подарявам ти моята книга. Много ти благодаря. С удоволствие. Ти ще прочетеш следващата история. Живодар. Кулинарни истории на две колела. Сега, понеже сме тръгнали с подаръците, няма как и аз да не ти подаря нещо. Това са две от 4-те наши книги, но това са двете ни книги, откакто живеем на село. Нашето село е на 11 км от Кюстендил. А Кюстендил е страхотен град и оказа се и страхотни неща около него и много производители интересни. Имаме си аспержи, имаме си охлюви, имаме си трюфели, имаме си гъви страхотни. Изобщо имаме невероятни неща, плюс нещата, които са известни, череши и така нататък. Това са двете наши книги. Това е първата, Лято в Прованса. Това е първата ни година на село. Опитахме се да готвиме с продукти, които в общи линии произведохме сами, подариха ни съседите от съботния кюстендилски пазар, който е невероятен. Готвихме се риби само от язовирите, които са в нашото село. Имаме 3 язовира, а това е нашата храна за щастие, книгата от миналата ни година. С нея продължихме темата. От тиквички. Да, всичко от нашата градина. Ние произвеждаме малки количества, но успяваме да ги вкараме в книгите. А между другото, като си заговорихме за книги, следващата седмица излиза 5-та ни книга, храната, която обичаме. Така че продължаваме по темата. Пожелавам ви да има достатъчно будни и съзнателни хора, които да търсят истинската книга, които да търсят истинското лично знание и предаването му, защото в момента се принасища пазара на бързи книжки, бързо създадени с помощта на механизмите, които имаме в момента, благодарение на ChatGPT и прочее. И там липсва обаче душа. Аз мисля, че в нашите книги това го има, плюс... Разбира се, че го има. Идеята за... Ние много добре вече знаем какво е да бъркаш земята, да се опиташ да отгледаш нещо, да гледаш всеки ден времето и небето и да викаш: абе, няма ли да завали мамка му, защото положението е трагично. Цениш нещата, събужда се и първото нещо е да погледнеш днес какво ще е времето. Ето за това трябва да запазиме българското село, да пазим и водата, защото също е един топик важен в момента, дето губила са водата. Много интересно как се губи тази вода. Друга тема. Но ние да се запазиме селото,
Нещо сме велики селяни. И аз и ти не живеем и не сме израснали само на село. Ние сме израснали в големия град. Посещаваме и сме обиколили Европа, света. И именно защото сме го направили, разбираме колко важно е селото и как ти нямаш притеснение да си нацапаш ръцете, докато се ровиш в почвата. Още не съм си ги изчистил от този ден. Няма и нужда. Да. Ти много добре знаеш, че работата с земя изчиства и енергиите на тялото. Ние сме много дълбоки като промисъл същества. Не трябва да се ограничаваме с материалното само. Земята е един прекрасен начин, особено дъщеря ми и двете ми, сина не толкова, но дъщерите ми ходят боси като са на село. Те ни го припомнят, защото ние сме свикнали да сложим обувките, къде са ми чехлите, те цапат навсякъде босички. Но това нещо ги зарежда, те са по-близко до природата, отколкото сме ние, защото ние с годините се отделяме за жалост. Да, накрая ще се върнем и надявам се да се неминуемо добре. И знаеш кое е много важно? Това, което виждаме, че и децата ни, те не желаят да се връщат в града до такава степен. Те харесват свободата и ширината, простора, който носи селото. Те участват активно в производството на зимнина, която правим. Сина ми кваси мляко. Не използваме само домашно мляко. Ние правим няколко вкуса на кашкавал. Ние си правим и бабиците, и луканката, и пастърми, филета, риба, паламут, който ние си вееме и си го опушваме. Зимнина. Абсолютно всичко без лютеница, ако трябва да бъда честен. И кьопол ни сме правили скоро. Помагали сме на роднините ни, но трудоемко е предвид това, че все още основата ни е в града и ангажименти са ни в града. Но всичко останало, децата ни, сина ми оня ден си първи пукани чушлета, след което подкваси и млякото. Ако ние не възпитаме това нещо в тях, може би ще дойде момент, в който ще бъдем просто като напоилка, с чужди продукти, с незнайно качество и произход, просто да ни тъпчат. А ние, както казахме, ние сме духовни същества в материално тяло. За нас по-важен е продукта като качество и като стойност. Защото когато ядем, ние се зареждаме. Затова трябва да следим за качеството на българския продукт. Мисля, че това е един добър финал на днешния ни разговор. Благодаря ти много. За мен беше много интересно и много зареждащо. Се радвам, ако ме посетиш отново. Живи и здрави, дано ни просъществува дълги години подкаста. Пожелавам ти и точно за подкаста и за теб имам едно послание в книгата. На първата страница винаги го слагам, затова е отделен. За Стоян и екипът на Good Life. Продължавайте и занапред да давате вдъхновение чрез своята работа, историите и хората, които споделяте чрез своята платформа. Защото това, което вие правите, не е просто подкаст. Вие давате възможност на различни хора с различни идеи да докоснат тези, които ни гледат в момента и изобщо всичките ви предавания, всичките подкасти. Та вие вършите една много голяма работа. Не е просто подкаст. Вие храните хората емоционално и духовно, културно. Продължавайте напред. Благодаря ти. Благодаря и на вас. Това беше всичко за днес. Очаквайте ни с нови и интересни гости.